Здравейте, приятели! Аз съм Дарина Гаджурова и имам предложение за вас. То е да бъдете наши зрители и днес, защото предстои да станете свидетели на гостуването на нашия екип в село Миндя. Селото се намира на малко повече от 20 км от Велико Търново. Там наши домакини бяха певиците от група за народни песни Веселина към Народно читалище Развитие и клуб на пенсионера. Те поеха нелеката задача да подготвят празнична трапеза за Великден, задача с която се справиха превъзходно. Днес ще ви покажем първата част от заснетото видео в Миндя, а именно рисуване на великденски яйца и приготвяне на козунаци. В предаването ще има, разбира се, и песни, част от които са заснети на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк в Велико Търново, а други са снимани на място в самото село. Най-напред ще започнем с интервю на кмета на Миндя, господин Иван Иванов. Екипът ни е в Миндя, за да заснемем кулинарните традиции в селото, свързани с Велик ден. Да ни въведете в Миндя, как ще ни представите селото и на нашите зрители, разбира се. Да, благодаря. Селото ни е разположено в централната част на Стара планина, на 20 км от Велико Търново, Горна Оряховица и Елена. Така както обичам да казвам, заемаме централно място в Великотърновска област. Днешното разположение на населеното ни място е някъде от края на 17-ти, началото на 18-ти век. По оброчните камъни в населеното място, които са разкрити, фигурира годината 1805-1809, а на патриаршеския стол е записана годината 1820, когато църквата е била и църква, и килийно училище. Основно населението, поминъка в миналото, е бил земеделие, най-вече зеленчукопроизводство. Нашите миндевчени градинари са разнасяли славата на България в Австрия, в Унгария, в Сърбия. После децата на тия същите градинари стават професори в областта на зеленчукопроизводството, като създават нови сортове, признати в не само в България, на домат и пипер. Нещо местно, характерно. След това, нали, Миндя се развива, както ви казах, в този район, тъй като на 2-3 пъти в землището на селото то е било премествано заради заразни заболявания. Откъде носи името си? Селото носи името си, тъй като то е на централен път от Византия за Свищов и на така наречените кули, Минде, което пък в превод от старогръцки значи, че аз съм тук, тук съм, да докажа, че на това място наистина съществува. Днес колко души живеят тук? Днес сме около 200 човека, но само преди 40-50 години е наброявало близо 3000 човека. Трябва да кажа, че аз съм за първи път в Миндя. Влизайки в селото, видях много възстановени стари къщи във възрожденски стил. Приличате на архитектурен резерват. Благодаря ви. Така е. Основно къщите са строени от периода 1915-1935 година. Затова имат и този стил. Днеска са възстановени благодарение на английските заселници, които постоянно живеещи са около 15 семейства, а общо имотите им са на 40. Също в Миндя, освен английски заселници, имаме и испанско говорящи, имаме и германци, интернационално село. Хубаво се чувстваме тук, сред свои хора и отразяваме кулинарните и музикалните традиции на селото. Ще ви помоля за финал да пожелаете нещо на своите съселяни и, разбира се, на зрителите на фолклорна трапеза, които са от цяла България.
Ами, бих пожелал във всяко едно населено място, особено за по-малките, наистина традициите да се запазват, за да се предават на поколение. Дори с затихващи функции някои от селата, това, което е специфично за всеки един регион, нека да бъде запазено, да бъде документирано, а що се отнася, на всички желая много здраве, щастие и късмет. Благодаря. Уважаеми зрители, както вече стана ясно, анонсирахме няколко пъти екипът ни в Великотърновското село Минтя, за да видим какви са тук кулинарните традиции, свързани с Велик ден. Като начало ще покажем как в Минтя приготвят яйцата за този светъл празник. Ще ви помоля да се представите първо за зрителите, а след това да кажете какво точно ще работите. Ами, добър ден, честен празник и от читалището в нашето село. Аз съм секретар на читалището Петя Ангелова. Ще ви покажем, по принцип нас децата, вместо ни да учим децата, те научиха нас как по-лесно и по-чисто да направим интересни великденски яйца с специални бои, които им купуваме безвредни. Готови сварени яйца, охладени, подсушени и с съвсем обикновени четчи за боя. Ето ги боичките. И почваме да рисуваме с въображение. Мария Койкова се казвам, уредник съм на младежкия клуб в село Минтя. Работя с деца. Сега ще ни покажете рисуване яйца. Да. Всяка от вас ще изобрази каквото сърцето й подсказва, нали? Ами да. Петя, вие казахте, че работите в читалището, затова нека още тук, в първите минути на предаването, да запознаем нашите зрители и с фолклорните традиции на селото. Ами от 2006 година към читалището е сформирана певческа група Веселина, която 2010-та прерасна в женски народен хор Веселина, но за съжаление тази година пак ще е певческа група, защото населението ни е малко и певиците и те намаляват. Най-голямото ни постижение е 2007 година, когато в Първомай Пловдивско извоювахме първа категория хор. Тогава наш ръководител беше господин Христо Георгиев, с него започнахме да пеем. От 2010 година ни е ръководител госпожа маестро Цветанка Христова. Нямаме големи постижения до този момент. Имаме поощрителни награди в общински областни песенни празници, но се надяваме, че ще привлечем повече млади деца да се включат и ще имаме по-големи награди за напред. Какъв е репертуара? Ами, това е обработен фолклор, народни песни пеем. Репертуара си го избира нашия ръководител и много интересно, че където отидем да пеем, ни харесват репертуара оригинален. Преди две години създадохме и група за стари градски песни Есени цветя. Състава на тая група са същи жени, пеем и стари градски песни, обработен фолклор. А миналата година пробвахме да пеем и автентичен фолклор, песни, които са пети от нашите деди преди 80-90 години в селото ни. А иначе читалището от кога датира? Читалището ни е създадено от 1893 година. Преди две години чествахме своя 120 годишен юбилей. В момента председател на читалището е госпожа Йозефина Собаджиева. Хора за обработен фулкор беше създаден благодарение на тогавашния председател господин Огнян Костадинов, който много ни помогна и за носиите, и за ръководител тогава да ни намери. Кметът казва, че в селото живеят и много чужденци. Те проявяват ли интерес към фулклора? Разбира се, имахме преди време една англичанка Ан Томас, която участваше активно в хоровата ни дейност. Но със съжаление се върна в Англия и останахме без нея, но бяхме голяма атракция и навсякъде ни приемаха с открити сърца. А иначе проявяват ли интерес към празниците, които правите тук? Предполагам, че имате празници, които отбелязвате всички, цялото село? Да, съвместно
с нас празнуват Бабин ден, Трифон Зарезан. Даже на Трифон Зарезан миналата година, понеже ние се правим за всеки Трифон Зарезан конкурс за най-добро домашно вино. Първо място спечели един англичанин в Миндия, който си го е направил сам виното. Даже от 3 години са си направили група за здраве. Също така заболи се от една англичанка. Се тренират аеробика горе в читалището всеки вторник и петък. И повечето участници са англичани, но канят и българите, но явно ние не сме спикнали още с този вид аеробика, но... Приобщени са към вас, това разбирам. Точно така. Много ни харесват празниците и се стремят да се включват заедно с нас, каквото могат, ни помагат. Даже имаме една българ-английска вечер, която, за съжаление, от 2 години малко сме прекъснали. Беше много интересно, те готвят английския с тях характер, ние си готвим български, а втората година даже пробвахме, те готвиха български, а ни английски, беше много интересно. Пролете, как посрещате тук Велик ден, на Гергьов ден, имате ли организирани събития? Ами да, на Велик ден си правиме конкурс за най-красиво великденско яйце, но то е за децата, те се рисуват яйца. С този конкурс правим благотворителен великденски банзар, чието средства събират децата, си купуват неща за младежкия клуб, игри, каквото те си пожелаят. А Гергьов ден стана традиция да се прави на този ден курбан в църквата. Зна се празнична литургия има, хор Веселина също се включва с песни. Правиме обичая пеперуда. Това е обичай за дъжд. И става много интересно. Всичко това се случва в двора на храма на църквата. Има много хора. Много от зрителите ни най-вероятно ще свържат Миндия и с рок-фестивала. Любопитен факт. Едно малко балканско село да приюти такова събитие. Чия беше идеята? Как се случват нещата? Ами идеята беше съвместно с английското семейство Ани Томас, англичанката, която пееше също в нашия хор. Беше тяхната идея, подкрепена от професор Дайнов. И нещата тръгнаха така първата година само една вечер. Само 2-3 състава и вече сме 3 вечери с много състави. Първата вечер е конкурсна за млади изпълнители. Много посетители има на центъра. Няма място къде да се разминем. А ние сме подгряваща група все още. Да се надяваме, че ще продължим. Нашия хор Веселина започва. Да. Вие какво ще изобразите сега? Вече сте на второто яйце. Да, цветенца, такива веселки. Присъщи за децата, които са. Вие работите с деца и младежи? Да. Те проявяват ли интерес към традициите? Абсолютно проявяват интерес. Участват активно във всички мероприятия. С удоволствие, с желание. Рисуват. Прекрасни деца имаме. Рисуват страхотно. И на плат, и на всичко. Даже има и момиченце, което пък е любител. Но наистина е професионалист, която рисува и картини. Казва се Радостина Ранкова и така. Имаме други, които пък пишат стихове. Къде учат децата от Миндия? Ами имаме и в Церова Кория, които учат, но имаме и в Търново, които са в средни училища, в основни. Пътуват, други се живеят там, само петък, събота и неделя си идват.
Уважаеми зрители, положихме усилия, спяхме да приготвим дозина яйца за Велик ден. Видяхте един от начините да си приготвите, нарисувате, оцветите яйца за вкъщи. Това е от тази част на предаването. Накрая да завършим с пожелание към зрителите за тези светли празници. Ами пожелаваме много здраве, щасти, по-добро бъдеще, по-спокойно. Да бъдем по-добри. Хайде да изпълним традицията и да видим коя ще победи в тази надпревара с варени великденски яйца, приготвени от нас. Победена съм. Уважаеми зрители, фолклорна трапеза продължава. Следва да ви покажем как в село Миндия приготвят козунаците за Велик ден. Ще ви помоля първо да се представите. Цветанка Стоянова се казва. Госпожо Стоянова, какъв козунак ще направите и откъде знаете рецептата? Ами, по принцип, аз съм професионалистка, съм се занимавала само с това. Толкова години, постоянно меся, сладки, хлебни изделия, хляб и хлебни изделия. Този козунак ви е любимия? Да, да. И продуктите за този козунак са брашно, захар, солчица, мая, лимон, яйцата ги казахме, 5-6 лъжици, супени се поставя ракия. Ракията е интересен продукт. Да, до сега не сме снимали такава рецепта. За градусите на тестото. Начин на производството, нали? Количеството е за добив 2 кг и 100 грама готова продукция. Замесваме маята,
вид на кашечка, втасва, след това затопляме захарта, млякото, прибавяме лимонената кора, сурчицата, яйцата и замесваме тесто. След като втаса, си го разформираме го във вид на плетка или руло козоначено. Продуктите за козоначеното руло са орехи, канела и захар, които се поставят вътре. Разтила се на лист с дебелина 1 см и се навива руло. Отгоре може да се гарнира с сусам или бадеми. Много жени имат смелост да направят една питка вкъщи, но малко се захващат да правят козунаци. Чувала съм, че те най-трудно стават. Еми, за мен до сега не съм имала такъв проблем, дано не се изложиме сега. Какви са условията, за да стане един козунак хубав? Ами, помещението трябва да бъде топло, както е при нас. Някъде 20-25 градуса. Тасва около 1 час, след това се формира. И отново има ферментация. Формата е готова за грята, печен на 200-220 градуса, докато са запечени. След това намаляваме на 180 градуса, слагаме на фолиевите тегури. До някъде подобно на изпичането на една обикновена пита. Да, е 30-35 минути, тъй като количеството е малко. Ние, както в миналото се правиха по килограм, килограм и половина козунак, нали там изпичането продължава по-дълго време. Нека да видим как се случват нещата, с какво се започва. С разтварянето на маята. Малко ми дойде маничко тук. Млякото топло ли? Млякото е топло. 100 грама разтваряме маята и прибавяме малко брашно. Просто да се получи равномерна кашечка. Ще пристои ли тази кашечка? Или веднага я ползвам? 10 минути, докато приготвя останалите продукти. Две маи се ползват. Две купчета мая. 300 грама мляко. 300 захар. 250 грама мазнина, като една част е сленска маса. И се допълва с соли. Мазнината се ползва, когато се умесва вече готовото тесто. Месец е до тогава, докато се поеме цялото количество мазнина. Колко пъти годишно правите козунаци? Като наближи Великден, всяка събота. И това го оставяме вече. И продължаваме напред. Яйцата са измити. Цялото количество яйца ще сложите? Да. Позволявате ли си понякога да променяте рецептите? Не, не. Променя ли все нещо се получава? Друго. Получливо, да. Вкъщи какво най-често приготвяте? Ами, точни баници, закуски, сладки, питки, всичко. Сега следва да се разбият яйца. Хубаво, да. Яйцата не се разбиват твърде дълго. Еми, да. Така, сега на стърганата кора лимон трябва да сложим. Целият лимон ли? Да. Настъргахте кората на ситното. Да. Сега към топлото мляко прибавяме захарта. На чайна лъжичка. Ракията.
600 лъжици. Разбъркваме до разтопяване на захарта. Прибавяме лимонина кора. Колко градуса трябва да е млякото? Или вие го усещате? Да. Да не е горещо. Не трябва да е горещо, нито студено. Голям козунак ще стане. Дано. Прибавяме вече готовата мая. Тя се е повдигнала малко. Да. Разбъркваме добре, да стане хомогенна маса. Брашното колкото поеме, но сте подготвили 2 кг. Да, 2 кг сме подготвили, кило и 600. Слагаме го поетапно на част, да не го задушим да стане твърдо. Успяхте ли да научите някого от семейството на занаята? Все още не, ама внучката дано. Проявява ли интерес? Да. Какви качества се изисква от един човек, за да може да се занимава с тази работа? Да меси, да оформя? Еми, те все още казват, че докато съм аз, разчитат на мене. Имам снаха и казва, майко, докато си ти жива, пълниш багажниците всяка събота, аз как ще срещам моите внуци до някога? Един внук е на 25 години, другото е на 17 години внучка. И всяка седмица се зареждат с разни вкусотейки. Как минава Велик ден във вашия дом? Еми, празнично събираме се семейството. Какво слагате на трапезата? Нека оттам да започнем. Еми, агнешко. Агнешко, козунаци, сладки. И така. А на всяка цена. И се поедисват от внучката. Криси се казва. Много яйца ли приготвяте в дома си? Около 30. И козунаци за всеки да има. Да, да. Сега вече с ръката пристъпваме. Да го домесим. Тук имаме една шпакличка, с която застъркам. Трябва да кажа, че сте подготвена с всичко. Да. Тук правилата са да е топло помещението, брашното да се добавя на етапи и се меси до кога? Докато започне да се отлепя от ръката, сега се омесва с мазнина. Какво следва сега? Мазнината, за да доумесим тестото вече добре. Добре, може да я добавите. И
на част свинска мас и допълвам. Това е разтопена свинска мас. Затоплена. До 250 грама, то точно измерено, така. По този начин се случват, да, нещата. Да, не се слага наведнъж, мазнината постепенно. Изискват се силни ръце. Приключва замесването на тестото. Да, в този момент приключва и го ставяме за ферментация около 1 час. При топло помещение би трябвало да стане. Как оставяте на топка? Да, и слагам генчето в една нейлонова турбичка, да е покрит отгоре, да не хваща коричка и да се затопли.
Зад нас е паметта на предците ни. Пред нас са очите на децата ни. Старопланински събор Балканфолк. Будният дух на българската нация. Живата памет на българския род. Съборът оглавил всенародното завръщане към фолклора. Най-мащабното музикално събитие на Стария континент. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. 19-ти Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 7 до 17 май 2015 година в старата столица на България – Велико Търново. Едновременно с събора ще се състои и 6-то издание на българския национален шампионат по фолклор – Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията. Събитие. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк жива вода. Брой издания 4. Място. Балканите, България, град Хисария. Време. От 4 до 8 юни 2015 година. Организатори. Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Община Хисария. Цели. Осигуряване на възможност за изява на творчески колективи от Балканския полуостров. Включването им в една конкурсна програма, определяща най-добрите от тях. Пропагандиране на призьорите чрез излъчване в интернет и в световния телевизионен ефир. Наградна система – златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Номинации «Златен Орфей» и «Гран-при Златен Орфей» с диплом за абсолютен балкански шампион по фолклор за 2015 година. И чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Не е лесна работа приготвянето на козунаци, но не е невъзможна. Ето, стигнахме и до втория етап, нали така? Да, тестото вече е готово. Малко повече от час му трябваше, но е готово сега. Да, готово е тестото. Намазваме масата и сипваме го. За разточване на самото тесто за рулото. Така. Разбиваме жълтъка. Капваме малко олио за получаване на гланц. Сега преминаваме. Разделяме тестото на 3. Това е още на трички, да получим плетен козунак. Ще направите 3 вида козунак? Плетен и руло. Във вашите ръце всичко изглежда много бързо и много лесно.
и го слагаме в кексова форма. Нещо ще се поръсва ли отгоре или само ще се намазва? Да, се намазва с яйце и се поръсва с сусам или захар, но за пожелание. Сега следва рулото. Рулцето. Разточваме. Намазваме с разбитото яйце, да може да полепне плънката. Плънката в момента е от печен фъстък, канела и захар. Вие ли се я приготвяте? Да, или? Да. Смоляно. Какви пропорции слагате тук за тази плънка за едно роло? 1 грама. Сега го оставяме да в таса и след това намазваме с разбитото яйце, поръсваме с сусам и печем. Това ще бъде второто втасване, да, то по-кратко да. Ли от първото? Пак час някъде. Ема топличко да не остане. Имаме търпение, да, ще изчакаме. Да. Готовно сме да продължим напред. Да, така готовото козоначено тесто или козонака, да кажем, е готов за намазване и за изпичане. Нещо особено при изпичането. Казахте, че както питките се пекат, но да. Покрива ли с фолио, следи ли се? Фолио се покрива, пак така се мятат на 200-220 градуса, след това се намалява на 180, изпичането продължава 30-35 минути. На рулото ще сложим филиран бадем. Може ли в това руло да се сложи друга плънка, например шоколад или домашно сладко? По желание всичко може, да. Сладкото се намазва, намазва се с разбитото яйце, слага се сладкото и отгоре. Тогава в самата плънка има и галета малко, да не се уводнява. Това е правилото, беше важно да го уточним. Да. Сега ще ги печем. Да, вече са готови за печене. Пред нас са вече изпечените козунаци и изглеждат много добре. Благодаря. Ами да завършим с пожелание към българския народ по случай Великден. Всички семейства пожелавам много здраве, щастие, успех и доброта. Благодаря ви за усилията, които положихте пред камерата на фолклорна трапеза. Беше изключително интересно да проследим процеса по приготвянето на козунаци. Надявам се, че много зрителите ни ще добият смелост видяното и ще си приготвят вкъщи точно такива козунаци. Да, на всички успех! Великденски козунаци. Необходими продукти. Брашно килограми 600 грама. Яйца 10 броя, мляко 300 мл, захар 300 грама, мазнина 250 мл, 2 купчета мая, кората на 1 лимон, сол 1 чайна лъжичка, ралия 5-6 супени лъжици. За поръсване, по желание, захар или сусам.
за плънката на козоначеното руло, орехи, захар и канела по 100 грама, галета 50 грама. Продължаваме с рубриката за народни обичай. В нейните минути избрахме да ви покажем обичаят Великден. Ето как хората в Тутраканското старо село отбелязват великденските празници. Вижте! Oh,
дайте да си примерите силите, че то тъй бива на Велик ден, момите, момците си мерят силите. Я, момите, застанете тук срещу слънце, а пък момците срещу вас. А да видим сега, кой ще надби? Айде, момци, нареди калпаците. Айде, айде! Хей, музиканти, засвирете чергелото да заиграят момите и момците! Къс сме се събрали на орото, има боенци облякани, да попейми на Лазарца, да видим коя боенича надиграй. Аде, аде! Я, Мило, ти застани от тази страна и ти до нея, двечките застанете срещу тях, да попейми па ви да поиграйте, да видим коя боенича надиграй. Аде, аде! Аде, аде! Я да видим се, давай. Като седиш то до роле, тука на път на друг, тука на път на друг, не видяли то до роле, тука конда мине. Не видяли то до роли, тука конда мине, тука конда мине. Да го видя първо любе, върле го познавам, върле го познавам. Да го видя първо любе, върле го познавам, върле го познавам. Мой то конче то до роли, то се ю познава, то се ю познава. Мой то конче то до роли, то се ю познава, то се ю познава. Начало мой то до роли, де ясно то слънце, де ясно то слънце. Убава ай не дало ты садила, день кой садила и день кой клела. День кой садила и день кой клела, ой лозе, лозе пусто станало. Ой, лозе, лозе, пусто станало, пусто станало и пометено. Пусто станало и пометено, кошата режи всяка резитва. Стига, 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 видел ми коя боенец надигра. Я, Мило, ви ни са сърдети и лати, целунети и на ръка, защото тя ще ви бъде кумица през цялата година, да я обичате и почитате. А, тъй, ниско, ниско долу ръката.
С празнично настроение от видяното днес поставям финала на настоящата среща. Днес в първата част на предаването ви показахме как в Минди се подготвят за Великден. Но това съвсем не бе всичко. Вие гледайте фолклорна трапеза и следващата седмица, когато от пребиваването ни там ще продължи. Тогава домакините ще ни покажат как се прави великденска погача и пълнена пуйка за Великден. До тогава!